Днес аз играх на един нов тролмап, като този път имаше къстъм зомбите, които се опитваха да ме убият, докато минавах през мапа. Трябваше да избера през коя от мистериозните врати да мина и много други предизвикателства, които направиха играта доста по-трудна. Така че не забравяйте да изгледате клипа до край и да се абонирате, като се опитам да стигна 100 000 ланта. А 100 000 ланта ще има доста интересни изненади, така че не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. А сега продължавайте напред с клипа. Хора, днес отново играем на един нов тролмап, като... Какво е това? Не знам. Днес очевидно ще играем тролмап. Но нямам и на идея какво... А! Да. Очевидно имаше логика това да стане. Добре, да, разбирам. Добре. Айде по-полека. Нещо много набързо влязохме в тролмапа. Така, значи, днес играем тролмап, както разбрахме, очевидно. И мисля, че... А, трябва да направя това. Така ли? Това ли е? Просто разкича тук. Може би? А! Почти! Добре, може ли да разбера какво подявайте правим? Така, идвам тук. Добре, що ми играта казва така? Няма проблеми. Аз ще мина просто така. Както си трябва, ще натисна от тона. Какво? Аха. Добре. Ау. А! Добре, искаш да ми кажеш, че като отворя честа, се спамват всички тия приятели! Добре, мисля, че начин е да натиснем бутона реално. Май това е единствен начин, като се замисля. Но защо? Да, ще я питам. Как падат тези неща? Добре, очевидно начинът ще бъде... А не мога ли просто да направя така? А да, и така става. Добре, минахме първата част. И мисля, че трябва да се отдръп. Добре. Почти. Може би... Ау, май просто не трябва да тичам. Не трябва да тичам. Тази игра ме обърква все повече всеки ден. Защо тези тролмапа винаги трябва да са много странни? Добре, бам. Добре. Така. Или пък не. Или пък не е тичането. Какво подявалите е тогава? Добре, чакайте. Дайте ми една минута. Може би. Една минута дали ще стигнем? Надявам се. Бам. Добре. Ръжби. Ехо? Мога ли да питам какво са тука? Може би трябва... Да, почти. Не работи така, както си го мислих. Добре, така. Ето, натиснах бутона. И сега... Как не трябва да се отиде, бе? Чакай. Да, то навсякъде още е отворено, но навсякъде всъщност е затворено. Затворено. Тя да е отворено? Може би тук. Добре. Така. Тъното! Леле, след малко ще отида и ще кажа здрасти на някой. Приятелю, аре ти да ми кажеш така е трябва отида, а? Виж, значи има лесен начин. Лесният начин е... Очевидно да натисна бутона. Ще натисна така, не ми пука. Добре, какво става сега? Не мърдам и то пак се чупи! Дори когато не мърдам! Какво става, ехо? Може би пропускам нещо. Може би трябва да стане зомби апокалипсиса и тогава да стане бум. Може би трябва да застана тук. Може би трябва да прескоча от някъде. А може би аз просто съм прекалено голям олигофрен. Бам! Всичко е възможно, но няма да се разбере. Добре. Да. Директно скочих към смъртта ми. Много добра оферта, да. Може би... Зад нас? Да. Що си помислих, че... ще стане. Така, он... Добре, бе, аре това спре се чупи, ту се чупи, ту не се. Така, онче, бонче, щупено пиронче. Къде отивам? Може би трябва да гледам цветовете. Може би трябва да мина назадна. Оп. Да. Да. Добре, не мога ли поне да пребия някой от тях, може би. И той да ми даде някой друга брадва, например. О, бутон! Там има бутон! Как се натиска бутона? Това не го очаквах. Добре, окей, стигнахме до някъде. Така, сега обаче, да разбера. Къде цъкна бутона? Къде цъкна бутона? Така, добре, има начин. Натисна го! Тази игра... Си прави подигравки с мене! Аре! Ти ще ума... Тук ще бутнах нещо. Няма проблеми. Така. Бам.
Добре, добре, какво прави този бутон? Аз вече ще съм убил, обещавам. Ще съм убил. Аре бе, натисни бутона, леле. Така. Оп. Буквално го натискаме и след това всичко се чупи, всичко прави бум. Мога ли поне да разбера какво прави бутона? Добре, разбирам, че най-вероятно прави нещо, но какво? Така. Това е дъното! Аре. Пам. Шегуваш ли се? Това подигравка ли е с мене? Това е чиста подигравка, този бутон не прави нищо. А? Да, почти го нацелих. Добре, най-вероятно е нещо от първата част. Да, добре, знаеш какво? Аре, хванете ме сега! Оп! Какво стана? Какво стана? Не, ти си тук. Добре, сега е добър момент да попитам какво по дяволите, как и защо стана. Защо ме вързате? Така, паркур. Не! Добре, така. Скарай се! Така, добре, бам. Не! Така, бам. Добре, какво става сега? Не, идвам тук. Дали трябваше да взема толкова обаче изобщо или то по принцип си беше отворено? Но аз не взех. Добре, ти се разкарай. Не бе. Добре, чакай, трябва да разбера сега. Това всъщност ли си беше отворено? Бам. Не. Сега бавна и мъчителна смърт, мерси. Бам. Нищо тук няма лойка. Но да кажем е... Абе, това защо не се потруши? Така, бам. Добре, така, оп. Добре, сега би трябвало да е тази врата тогава. Да, точно тази врата е. Точно тази врата е, да. Нацелих я. Така, бам. Какво правя тук? О, може би трябва да се... Опа. Не, разкарай се. Разкарай се, ти за бутона. Разкарай се. Да, добре, че го нацелих. Аре, ела ми едно фоно. Или не ми идва едно фоно. И така става. Така, добре. Не мога ли от тук? Ето! Добре, напред. Така, бам. Добре. Трябва да натисна бутона, очевидно. Какво правим сега? Къде отивам сега? Искаш да ти дойде едно в едно пред кесия? А? Ляво, десен? Гледай как се прави, а? А? Добре. Насам. Може би? Какво и къде и защо? Добре. Да, те се изстреляха като нищо след мене. Оп. Добре. Какво правим сега? Натискам бутона. Бам. Аре бе! Това много ли искам? Но натисна един бутон, толкова много ли е? Добре, виж. Аре, молец. Добре, поправим сега. Честита нова година? Оу, толкова е било лесно. Има лойка, какво поделите? Let's play Vacanises. Vacanises сте... Добре. Блубок! То буквално се... То се подигра с мене. Сега, какво? Окей. Здрасти! Значи то просто искаше да играем играта. Добре, получи се. Така. Една мъчителна игра. Бам. Май разбрах! Чакайте малко. Блоковете всеки път се сменят. То път нямаше червен блок там. Това ли е било? Добре. Значи има някаква лойка в цялото нещо. Така. Бам. Опа. Над си мутона. Защо съм такъв голего френ? Бам. Така. Добре. Оп. Добре, натисна го и сега идвам от тук. Да, окей, значи където червения блок. Добре. Vacanises. Да, да стоя на червения блок. Нямаш проблеми. Стоим на червения блок. Сега. Син блок. Добре. И сега. Какво поделите правим? Няма да е толкова лесно, но това ми е... Така, мистер зомби! Добре. Червено от тук. Добре.
Сега, трябва да мисля логично, за да мисля нелогично, нали така? Толкова е лесно. Добре, сега синьо, бам-бум, така, лесно, лесно. О, чакай, не. Там имаше някакъв блок. И мисля, имам някакво чуше на този блок, може да е имало бутон. Защото този блок беше различен от всички останали. Оп, така, правим един бърз тест. Трябва да се оглеждаме ето там. Така, да стоя на червено, добре. Оп, не мога... А, ето, да. Я, какво е това? А? Хай. Добре? Ма това не е логика. На този блок нямаше никакъв бутон. Майк. След малко ще поле. Не, защо идвате толкова бързо? Леле, то тромап ще го цъкам сигурно 22 часа. Аз ви казвам. Опа, разкарай се. Разкарай се. Искам просто да натисна бутона. Да натисна бутона! Така, пам. Аре, мечка. Ще я кажа, мечка страх, аз на страх, но аз верно на страх. Така, бам. Аре. Бам. Аре. Така, червеното, бам. Добре, сега какво правим? Аре, ще играта тъпата игричка. Да стоя на червен бок, ето. Доволен? А? Синьо, добре, доволен? И сега? Аха, да, добре. А? Кво? Този бок е различен. Може би? А? Разбирам! Ха! Добре, и сега няма да умра. А? Не? Добре. Щупи блок, който е различен. Никто един блок не е различен. Какво имаш предвид? Може би място, на което е поставено? Този блок е поставен на син блок. Това има ли логика? Не мисля. А? Пусна. О? Аха. Да. Мерси, да. Готина игра, между другото. Пожелавам най-готините гъбички на краката на създателя на този мап. Значи... натисна го. Добре, така, окей, няма проблеми. Аре бе, стои на червения блок, нали искаш? Аха, да, айде, добре. Айде, лами сега. Бам, така, окей. Сега, кой е блока? Имам чуше... Всъщност, дали има блок, който просто не е един от тези? Аз мога щупа който и да е. Мога щупа и тези тук. Оу, онче, бонче, щупено пиронче. Чупа този. Да, мерси. Да, готинко. Мерси. Знаете ли какво, аз съм на мнение, че до нова година ще мина мапа. Нова година обаче не е много далеч. Окей, така, бум. Така, тук съм. Червено. Добре. Синьо, добре. Кой е различният блок? Значи, щупих един от тези двата. Къде има логика? Да няма логика. Може би един от тези там. Добре. Този тук. О, ти шегуваш ли се? А, нацелих ли го? Кво? Ехо? Това ли беше? А! Да. И сега отидох в Енда изведнъж. Мерси. Добре, нямам идея как го нацелих, между другото. Какво подявайте беше това? Това ми е въпроса. Ехо? Така. Добре, натисна го. Айде. Добре, предполагам пак ще бъде същия блок, но защо? Защо беше този блок, не знам. Така. Значи, чупя... Този? Да, този блок беше. Добре. И още не мога да разбера как е различен от останалите. Но добре игра, що му казваш, че е различен? Добре, сега въпросът ми е... Добре, бе, какво? Не съм на който червено блокче. След малко ще се откажа от тази карта. Още дори не съм стигнал до последното ниво. Така. Аре, отвори се, добре. Бам, добре. Така, тук го разбрахме. Чупим това. Бам, мерси. Така, това беше слаб. То ми излезе като го пикнах. Аха, значи буквално на късмет. Разбирам. Добре, може би червеното. Ама и зеленото работи, какво? Ехо, мога ли да питам какво става и се хвърчам на вас, че това най-вероятно ще ме убие. И това също сигурно ще ме убие, добре. Логика няма, но 2, 1, 2. Да, не знам как работи. Нямам идея как работи това чудо. Нямам представа кое как работи. Просто ще се надявам да го нацеля на рандом, рано или късно.
Добре бе, ти си е бутона. Така. Бам. Бам. Да. Така. Добре. Сега, тук. Добре. Тук. А? А? Може би... О! А? Какво? Объркан съм. Добре. Просто знаеме вече, че два от тези редове работят. Окей, okay, това е някакъв напредък. Така. То точно иска ли да... Да, да. Да си върши работата сам. Така. Пам. Толкова е лесно. Даже ми е прекалено лесно. Добре, какво правим сега? А? Какво? Добре, това сигурно няма работи. О, бях толкова близко. Толкова близко края. И сега дори не знам кое работи и кое не. Бам бам. Бам. Бам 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 бам. Бам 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 бам. Бам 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 бам. А! А! Фу! А! Добре, тези двете работят! Добре! Добре! Не знам къде отидох, как отидох и защо отидох тук, но добре! Сега, какво правим? А! А! О! А! Летя нагоре! Добре. Окей. Okay. Това ли е? Просто натисни бутона, за да финишираш. Толкова ли е лесно? Не е толкова лесно. Не е толкова лесно. Знам, че не е толкова лесно. Има нещо. Скамват ме. Скамват ме. Бам. А, ерор. Знаех си. Знаех си. Please end the map another way. Абе, къде ти е на мапа? Какво? Как? А, ама аз преди малко не ми даваше. Ама при... Ама... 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 Преди малко не ми даваше да идвам тук. Къде ти имам? Ехо? Връзвам се в началото? Може би? Какво? Добре. Очевидно трябва да заобиколя. Може би. Поне това е единственото място, на където ми дава да хода. Здрасти. Аха. Да, разбирам. Добре. Не знам на къде хода, но трябва хода. Аха! Finish the map! Добре. Еми, а? Това не е? Финиширахме! Окей, okay, значи трябва ми само едно нещо, което липсва на този мап. Бам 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 бам. Така, не гледайте тук хора, аз правя просто... Помагам на мапа! Така... Хора, аз бих казал, мисля, че може да се абонирате, може да лайкнете, може да правите абсолютно всичко. Естествено, най-важното е фоловете ми Twitch-а, линк до описанието, най-отгоре описанието. А сега, абонирайте се, лайкнете! Трябва да гърби хубаво. Абонирайте се, лайквайте и от мен. Чао, чао.